Елена за първи път обясни как е сигурна, че тя ще е на финала, как е сигурна, че тя е най-правилната за Евгений, че няма шанс да не избере нея, просто не вижда друг начин. И най-интересното беше, че тя се опитва да ме убеди, че моите отношения с него са ми подарени от някой. Аз не съм си ги заслужила, видиш ли. Тя си е извоювала. Какво си е извоювала? Аз не мога да разбера. Трябвало да прекъсва срещи, за да й се обърне внимание. Не може да се замисли, че след като не са ти обърнали внимание без да си го търсиш, значи май ти не си го заслужила това внимание. И че някой от немай къде просто от човешка срама и от неудобство ти обръща внимание, защото хой се натискаш постоянно. Аз много добре знам за какво съм тук и колко ми е ценно времето с Евгений. Но има го и момента, в който трябва да се огледаш и да направиш всичко възможно и да знаеш, че правиш всичко възможно, за да се случи правилното нещо. От една страна Елена е права, че Евгений трябва да разбере истината, но от друга насила хубост не става и ние не можем да му покажем неща, които той не иска или не вижда.